Една тема, която вече не говорим, но айде да си преговорим, защото често го виждаме този сценарий и вие собствениците на тези автомобили страдате от някакви недоглеждания, малките камъчета, които обръщат тира, е общо валидна поговорка в казусите с ДПФ-а. Доста често вие се оплаквате ДПФ-а, светна на таблото, иска регенерации, не стават нещата, от сервиза ми казаха, че трябва да се махне, колата вече е на N на брой хиляди километри, той се задръстил и така нататък. Давам ви директно обратна връзка, нямам до сега нито един ДПФ, който да е трябвало да го изфълим от колата. По един или друг начин се спасява. Практиката показва, че проблемите в ДПФ-а са винаги и винаги, винаги в периферията на мотора, а не в самия ДПФ. Някой ще каже, не е така, Крис, така нататък, не искам да споря с никой, споделям от моят опит. Тук случая не е по-различен. Нека видим заедно и да видим защо всъщност страдат нашите ДПФ-и и на какво разчитат. Тук отваряме да заменим едно ангренажче, нещо, което е стандартна работа, проблеми с ДПФ-ите. Какво точно се случва и откъде идва проблема и защо сме препоръчали всъщност да се погледне какво се случва с ангренажното задвижване. Нека погледнем малко по-далече. На нашия разпределителен вал имаме едно раздвижно колело, което си има определена роля. На нашата помпа за високо налягане също имаме едно раздвижно колело, което също си има някаква роля. Хубаво е да знаем, нали, каква е тази роля и защо тия колела не са твърди, а пък са раздвижни. Ще чуете, някой ще каже, няма никакъв смисъл, където го сложиме колелото, там ще работи. Няма никакъв смисъл и от другото колело, където го сложиме, там ще работи. Ще видим отдолу, че и нашата шайба на коляна е вал. Колегата, който е правил ангренажа, не е имал инструмент, белязал е с белези. Нека видим всъщност какво трябва да се случи. Имаме инструмент, който, ето виждаме, оригинален инструмент, който ляга на нашите зъби и съответно влиза в определен технологичен отвор. Крис, да не казваш дупки, бъди по-техничен, казвай технологични отвори. Ето, за всички хейтери, да им направим тук густото. Трябва да имаме първоначално инструмент за заключване на нашия коляно вал. След това, във всяко едно колело, раздвижно, имаме втори инструмент, който влиза и заключва нашето колело към главата. Виждаме, че тук малко по-сложно стават нещата, но някакси стават. Тук обаче, където трябва да се заключи нашата помпа, белега се разминава с много. Откъде идва разминаването и виждаме, че пина си е свободен, т.е. не може да влезе и да законтри помпата там, където трябва да бъде. Откъде идва разминаването, нашата помпа трябва винаги да е в център на нашето раздвижно колело. Когато това нещо не се спази, обикновено наблюдаваме ето този сценарий. Помпата има три цикъла, както и нашите дюзи. Знаеме, тези системи работят с цикъл на предпръскване, основен цикъл и цикъл на следпръскване. Това е важно за нашия ДПФ. Когато помпата е сложена в предварение или закъснение, тук някой ще каже, о, какво е това предварение или закъснение, тя е безконечна помпата. Да, точно така, помпата е безконечна, само че има определени цикли, които зависят от регулажа на нашето колело. Хубаво е да си четеме бюлетини, SSP-та и така нататък, за да видим
как работи първо системата, след това вече да работим по нея. Когато тук нещата не са спазени, директно това нещо се отразява на регенерацията на нашия DPF филтър. Защото циклите на горене на нашия мотор вече не са правилни. И това, че мотора работи добре, не значи, че нашия DPF се чувства добре. И тук препоръката е рязане на DPF-а. Само, че с премахването на DPF филтъра, ние правим само едно. Премахваме симптома и оставаме проблема, който всъщност виждаме, че е в това просто да се направи правилна калибрация на въпросното колело. Така че не е нещо, което да налага премахване на DPF филтри и тем подобни хард неща. И това напомням, че е първа генерация, която не е толкова претенциозна, а след това вече имаме втора генерация, която изисква много повече внимание, работа, детайлност, така че ако тук не се справяме, на втора генерация нещата стават още по-зле. Надявам се, че това видео е било полезно. Ако е така, сподели, нека стигне до повече собственици на автомобили, нека повече DPF останат на колите, а не премахнати, и да наблюдаваме постоянно сценарии, в които спират зад някои пуши и добре познатите ни сценарии, които буквално изглеждат смешни.